Аз съм Кати Дойнова, а вие сте с Star Reporters. Днес ще си говорим за еротичното бельо. Харесвате ли еротичното бельо? Не е лошо. Да. Купували ли сте на ваши приятелки гаджета? На момчето съм купувал. Ами да, хубаво е, имам приятелки, които носят. А ти не носиш изобщо, защото приятелят ти? Ми да. Ба ти се Еленина. Да. За Долче и Банана чували ли сте? Знаеш ли, че има едно бельо в секс-шопа, което е с вкус на ягодки и може да го изядеш, докато го разкъсваш? Ягоди много не обичам, ама може някой друг по отмалинка. Си ли купувате, примерно, от секс-костюмчетата на медицинска? Не, чак така вече не сме извъртени. Да, си като малка си обличах дантелено бельо, принципно. Обожавам сексапилно бельо, предимно черно и червено. Дантели предпочитам. Не обичам твърди чашки, на сутяните предпочитам без твърди чашки. Добре ли съм? Косата как изглеждам на камерата? Аз гледах в AliExpress, а сега скоро едни гащи и такива отпред нямат нищо. И си помислях, и са с дантелки, и си помислях, са женски. Обаче се оказаха мъжки. И в ревюта има и снимки. Взели си ги? Не, не съм. Гледам в интернет. Само си разглеждаш, защо знаеш колко добре ще ти са? Не, нямам си, много ми е малка пуста. Отваря ли ме, верно ли? Кажи да отворил ли ме? Кажи да сериозно, добре ли ми е така? Ви гаджета ли сте? Да. Да? Той купува ли ти еротично бельо? Ми... не. Ай, защо? Защото... той е по-интересно без бельо. Купуваш ли еротично бельо? Не, не. Без бельо. Защо без бельо? Само така се пъскате без бельо. Не опраскате, еротика, не, не, не обичаш. Не се праскаме, не се праскаме. Този господин праска, аз не праскам. Уникална! Да ме видиш по бельо, боже! Да, и от какво се възбужда твоя приятел? Не ми е много удобно да говорим. Ами той на мен е, ама това ми е работата. Като правиш секс с жени, купуваш ли им бельо? Аз си правим секс само с жена си. Е, купуваш ли и бельо? Еми естествено, аз обичам външния вид, е добър. Купуваш ли на приятелката си бельо? Ако кажа, че нямам приятелка... Аз ще ти стана, за да ми купуваш бельо. Исках да чуя. Ето ти все пак да си купиш... или да купиш на твоя приятел още един сутиен дантелен от секс-шопа. Харесваш ли ролевите игри? Да, бе. Да, бе. Ама ти за компютър, не бе? Тонка, ти носиш ли бельо еротично? Бъдеш ли мъжки прашки? Дантелени? А добре, иначе сигурно имаш бивш приятел. Той не ти ли купува? Не, никой не ми е купувал до сега. Очаквам да срещна някой да ми купува еротично бельо. Аз примерно бих се облякла като полицайка и да ги връзвам, да ги бия. А обичате ли да си купувате от секс-шопа еротично бельо? Той има и за мъжи. Ми то близо до нас няма секс-шоп. Ами аз ще дам да си пазаруваш и онлайн от без контрол с отстъпка с твоя приятел. Чак вика, много съм труден за интервю, ма ти знаеш с кой говориш, бе? Не, да, не, да. А какво те възбужда? Ми не знам, като се облече голо. Обичаш ли така, джаста праста, чисто голо, това е. Кал ти, ама ще ми купиш ли от ядливото бельо? Мен ме интересува секс дали правите. Не. Не? Не. Защо? Нямам особен интерес. Не, мърси, вика се, едно слънпо няма Сергията тук. А гледали ли сте, примерно, порно с такива ролеви игри, дето жените, примерно, се обличат като медицинска сестра или нещо такова? Не ви ли се иска и вие някой път да го направите? Не. Що като ми съхне устата и без плюнка не става, нали, знаеш? Питаме дали харесваш еротично бельо. Дантелено, примерно. Трябва да го видя, за да преценя. А като си имаш, купуваш ли на гаджето ти, примерно, някакво бельо, дантелено, нещо да е по-секси, като правите секс? Предпочит да е гол. Много са забързани тук хората изведнъж. След тия пенсии на НДК. Тук е направо. А ли ти е гаджето? Да. А ти купуваш ли еротично бельо? Не, тя на мен. Падаш си по опашки ли? Тя е добре закачена, да мога да я дърпаш назадна. Иначе пазаруваш ли от секс-шоп? Никога. Защо? Вътре има интересни неща? Не, имам уста, пръсти и патка. Ами аз съм адвокатка, сериозен човек.